Здравейте, аз съм Иван Тонков. Това е новия ми профил. Може би някой ме знаят като футболер да без, но вече съм Иван Тонков. Това ми е новата YouTube страница. Тук ще качвам останалите ми клипове. Както вече виждате, страницата се казва Канала на Иван Тонков. Ще снимам на много различни игри, на много хубави игри, на много забавни игри. Така вече съм почнал вече приготвям клипове на през 2015 година. Няма да кажа нищо повече. Не знам какво друго да кажа. Това е запознанството ни. Някой, ако иска да играем някоя игра, може да ми звъни по скайпа, който ще оставя линк в описанието, ще го оставя. Друго може да посетите Facebook страницата ми, която е Канала на Иван Тонков. Аз ще снимам. Изцяло аз ще снимам. Най-много, примерно, понеже играя League of Legends с приятели, да снимам и те да участват в клиповете, но това е по-рядко, но по принцип аз сам ще си снимам клиповете и само аз. Звукът на някои игри ще са по-намали, на някои въобще няма да има, понеже няма много силен глас. Трябва да се чувам и повече се чува играта. Някои от вас ме знаят като футболер The Best. В момента е 14 февруари 2015 година. Днес, когато го снимам, няма да е качено на тази дата, но знаете, на училище сме и няма как просто всеки ден да качвам или... Тоест, събота и неделя ще има най-много клипове. Примерно, играя на PES 15 и в събота ще има първи, втори епизод, в неделя трети, четвърти епизод. Клиповете ще ги снимам и веднага ще ги качвам, понеже само в събота и в неделя имам време, а в събота имам целия ден, а в неделя може би само от вечерта. Надявам се моята нова YouTube страница да ви харесва. Абонирайте се и давайте положителен вод за клипа и това от мене. Довиждане!